Ничао! Лошо! Чай, двете за си. Едно на едно. Няма. Едно на едно. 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 Бутим, бутим там, дай му помощ. Сам Начало! Аре, никой не стича и много е смъртен. Много скоро ще бъде пропаден. Малко кърка. Опа! А, този спаси. Добре, бе! Той заде го бил. Ей, яко. Тук ще бъде много спорно. Лафлото обаче много стабилно е. Абе, не очаквам на лафлото. Що е? Чакайте се, хубаво. Здраво. Ей! Хайде! И да видите! Чао! На този път май може да изтрая с толкова. Ви се те обезима, че не сме тествали от сам писат. Добре, добре. Не сте тествали от това. Сме ти изпълнеш да, със ми се разправи, че сега ми дам на сок. Не, дава си му. Ще трябва че стана от печ. Да, защото си го минава перфектно. Хвала пен, остача пак ще има. Будимо. Аз ли? Какой ти? Защо? Напали го, бе!